26 юни. Тръгваме за Китай. Лудница. Айде първите километри. И така, тук сме на изхода на Бургас. Тестваме новата велоалея. Прясна. Дори ми казаха, че аз съм първия на тази велоалея. За сега е много добре. Крушевец. Към 25, максимум 30 км да съм минал. Часа е 10:20. Излизаме от Крушевец. Измих се на една чешма, набързо поговорих с хората и тръгваме. Взех 2 бананчета, една количка, да има да зареждам и така. Сложих си ръкавчета, майка ми ги уши набързо. Благодаря, мамо. И пътуваме. Пълна комплектовка. Ето го, нашия приятел. Какво става, батко? Айде! Малко преди Инджи Войвода, на около 5-10 км от Крушевец, движим и така, доволен съм, движим се много добре. Градусите рязко се вдигат, вече е към 11:30 и става доста топличко. Но аз продължавам. – 20 км преди Малко Търново, спираме да заредим. И сега ще хапна един банан, някоя ябълка и така. Ако не си личи, малко над 30 градуса е. На асфалта се чувства си едно 50. Ужас. Топлик. Почивам малко. И продължаваме малко при Звездец. И между другото, до тук сме навъртяли 45 км. Не знам защо говоря в научно число. Буквално съм мега сам. Вари калашника, Ана! Моето място за почивка. Бам. Чакай малко. На дебела сенка е най-добре. На около 60 км от Бургас се намирам. Мисля, че към 10 км ми остава до Малко Търново. Движам се много добре, часа е 1 часа. Много добре. Сега съм настанил в стаечката. Трудна стая. Взех си дори душ. Карах колелото да ми е мирна главата. И сега ще закарам дрехите да ги изпере жената, за което му благодаря. И ще остана тази вечер тук. Утре сутринта ще прекусяваме границата. Уникално е. Много хубав изглед.
утро. Току-що останах и след малко ще тръгвам. Хайде! Все още е рано, 7:20 е. Аз се скачвам баирчето, което е към границата. Времето е прохладно, даваме от 9 км от там. И така. Слушам си птиците и се карам по хладното по сянката и така. На всяка чешмичка спирам, за да може да се оплакне едно хубаво. Да видим. И да се напълня вода, да ме е мирна главата. Вчера си изпих цялото това бидонче, да ми е мирна главата. Тук е огромна красота. Току-що на този баир спря една турска кола и човека ме пита дали имам нужда от помощ, понеже бутам. Вика, комшо, help, you need help. Викам, имам всичко, не се притесняй. Благодаря ти много. Което един такъв жест не означава, нали, кой знае какво, но в моя случай е доста приятно някой да спре и дори да те попита за помощ, нали се нуждаеш. Айде, бутане! Айде, Турция! Минах българското КПП, сега следва турското. Вече в Турция пътуваме надолу. Ще спра на първата възможна спирка, където, нали, е възможно да пия едно кафе, да видя как стоят нещата, дали всичко е наред по колелото и тръгваме. Трябва да мина през Истанбул. Не знам защо ме го дава да мина оттам, обаче оттам ще ме. Няма как. Движим стабилно. Ето ги. Нашите хора. Оп. Спрях набързо тук на тази чешмичка пак да си допълня. Се измия малко, се освежа и леко да почина. И продължаваме лека по лека. Току-що влязахме в първия град, Армаган се казва. Ако успея, ако видя някъде тук някаква спирка за кафе, нещо, да пия едно кафе, ще е много добре. В средата на нищото винаги е хубаво да имаш повече вода, отколкото да имаш по-малко вода. Запомнете го от нея.
Ай, падна ми колелото. И набързо да ви покажа тук една гледчица скална. Много яко се вижда. Така. Аз трябва да отида там долу на този град. Там където е сградата, може би се вижда, може би не се вижда. Но няма значение, защото е мега красиво. Айде! Уникално красиво е. Диво. И няма път. Поканиха ме на кафе в предното село. Пак не ми позволиха да платя. И така, дадаха ми дори една соличка и една вода ми дадаха хората да ям за изпът. Няма какво повече да кажа. Дори не знам в кой град се намирам. Значи днеска хората само ми раздават някакви работи и ме черпят кафета. Значи сега се движа по някакъв скоростен път. И преди малко минава един човек и ми дава тази вода. И така, очарован съм за пореден път. Айде да нахраним едно кюпекче. Изминати около 75 км за днеска, само в Турция. 10 още в Малко Търново. Имам още към 6-7 км до следващия град, който се казва Фотограф. Ей, тия момчета дойдоха да ми покажат къде има хотел в града. И големи маняци. Сега ма карат до хотела. Бум! Тези момчета дойдоха да ми покажат къде е хотела. И така. И сега ма чакат долу да ходим да ядем сладолет. Да ги почерпят по един сладолет момчета, за да ме докараха до хотела. Нещо не работи тук тази светлина, ама няма проблеми. Хайде. Birlikte fotoğraf çekelim. Седем и половина, аз преди малко станах, оправих се. И айде да ходим да търсим да ядем. Много бързо намерих къде да ям. Момчето от хотела ми каза, че има закуска, така че напълнихме чиниите, да му заредя хубаво и да тръгваме. Навлизаме след малко в сарай. Нашите стъжатен колан.
Çadırlar. Evet. Cami orada. Хапнах, пинах. Сега е време за малко почивка. Продължавам. Ама чакай малко. Знам, че не трябва да ти дам, ама си много сладък. Ей. Кула. Бързо зареждане и продължаваме към Силиври. Не знам, за мен гледките са брутални. Току-що се настаних в хотела. Ето така изглежда. Парк хотел Силиври се казва. А аз сега ще ударя на душче и ще отида да купя нещо. Заредихме току-що бидончетата с вода и продължаваме напред. Плажа не мога да го видите, обаче от тази страна е там. Аз си взех кърпа и бански. Сега ще гледам да се наместя някъде на плаща. Заслужено. Не знам дали се видя, ама е там. Мисля, че намерих къде да отида на плажа.
Направо много добре. Джета, който виждате, там патрулира в момента във водата постоянно и гледа за хора, които нали се затрудняват, за удавници. Аз ще гледам да монтирам някое видео през това време. Всяко хубаво нещо си има своя край. Аз тръгвам плащчето, защото трябва да продължаваме да въртим тия педали. Сега ще ви покажа как се влиза в кръгово. Искам само да видите за какво нагоре ще става въпрос. Не знам, ама маняците имат град над булеварда направо. Не опитвайте това вкъщи! Тук що съм настанил в стаята. Като цяло е много добре. Вече съм в Истанбул. Нали не в центъра, но пак е Истанбул. Ще спа тук тази вечер и утре вечер включително, защото смятам, че ми трябва една хубава почивка. Не се чувствам особено изморен, но смятам, че ще ми се отрази добре и няма да се натоварвам повече отколкото трябва. Утре бих отишъл до центъра да хапна едно сладоледче и така. Сега си поръчах една биричка. Ще направо, откакто съм влязъл в Турция, не съм пил нито една бира. Както знаете, хората тук не пият алкохол. Трябваше дори да си я поръчвам по WhatsApp. Хай на здраве! Mas é mesmo,
Duş.